8 милиона лева за лечението на деца, толкова отпуснала държавата от началото на годината. От фонда за лечение на деца са одобрили средства за над 900 болни българчета. Каква част от нуждаещите са? Това ще разберем с Златина Захирова. Здравейте! Краткият отговор е голяма част, поне доколкото показват данните на фонда за лечение на деца. От началото на годината там са постъпили над 1000 за явления за деца, които имат нужда от лечение в България и чужбина. От тях около 17% не са одобрени. Дали някой ще получи финансиране или не, отнема около месец. При спешните случаи обаче може да отнеме и само няколко дни. Някои семейства обаче не вярват в системата, но разчитат на всички нас. Предстои историята на едно 6-годишно момче с рядка форма на тумор на гръбначния стълб и силна форма на желание за живот. Ако искаш мамо да те обърна, ще ми видиш, да те обърна, нали? Доскоро Павчо бил здраво и весело дете, а най-голямата му страст е математиката. 1100 плюс 1200, 2300. Как ги изчисляваш тия работа? Лесно ми е. Но справянето с болестта не е лесно. Детето изведнъж се обездвижило и се влошава с всеки час. Помага му любимата енциклопедия. А за какво се разказва в нея? Как работи света? За да има време да разкрие тайните на света, Павел спешно трябва да се лекува. Най-голяма надежда на родителите дава израелска клиника, но са нужни 100 000 долара. Това е по-човешки натолно. Младостта ми е. Така да ти дойде. Не имаш някакво време да реагираш, да го смислиш нещата, да събереш средства. Разчитате ли за нещо на държавата? Има ли време да се организира нещо? Дали тук лекарската помощ е била адекватна? На време ли е направена резонанса? Ние не искаме да обвиняваме никой. На никой не му хрумна даже да ни насочи към резонанс или някакво друго специализирано, даже и по-малко скъпоструващо изследване. Бърз преглед при детски невролог в София, той ни насочи към резонанс. За ортопед сме чакали 2 месеца за преглед. Това е платен прием, нали? Това не е преглед по здравна карта. Невролог в Варна има 2 детски невролога, 2 детски ортопеда на население от над 300 000 души. В нашия случай е особен и, нали, в такава държава живеем, приели сме го. Разчитаме първо на Божията помощ и на хора с големи сърца едновременно. И такива се оказа, че има наистина. Вече са в ход няколко благотворителни кампании в помощ на Павел. Няма как да благодаря на всички. Те са твърде много. Просто благодаря му от цялото сърце, че участват в спасяването на живота ми. А всъщност ние вярваме, че той ще бъде, спасен. Благодарим. За новините на Нова, Искра Урумова. А всеки, който иска да помогне на малкия Павел, може да намери информация за банковата сметка на нашия сайт novanews.bg.